стига ви толкова. Дами и господа, добре дошли на планинската премиера на шоуто на 7-те туристи! Бяхме във Витоша планина и всички се катерихме на Ръбеска скала, а отдолу само ни викаха по-надясно, наляво и накрая на общо. Браво! Накрая се изморихме и надолу да слезем решихме. Изядохме едно пюре и малки очите. Вие сте аматьорки, а аз съм пюрето. Гарнитура на... Пюрето! Влизам в тавата и питам как е хавата. Там имаше две сърмички, които се хилеха на всички. Даже се забавляваха и 5 пари за пюрето не даваха. А в купичка нагоре беше таратора. Аз съм таратора, обичам да дърдоря. Днес с крем-пюрето ще поспоря. Ей, таратор, тук е този път. Я да седи, аз татка разбери. Макар и различни, всички сте ми симпатични. И вие може да станете един от нас! Не. Не. Предпочитаме малините. Свършихме. Свърших. Да. Добре. Я!